данни на Националния статистически институт за година изхвърляме около 614 милиона килограма храна. Падат се средно 93 килограма на човек, а средната стойност за Европейския съюз е 123 килограма на глава от населението. Как този проблем кореспондира с въпроса за продоволствената сигурност? Поред мен ние сме много далече от положението да не достига храна. По-скоро сме в положение да разхищаваме храна. Говоря като цяло човечеството. Тя България не прави изключение. Като си има предвид, че доходите в България сериозно са нараствали в последните 10-15 години, все повече си позволяваме да изхвърляме храна. Аз си спомням на времето, така ми е казвано, как като падне залче на земята, човек го вземе, духне го, погали го и тогава го лапне. Сега като го изпусне, даже го подритва. Което показва какво е отношението ни към храната. Затова все повече и повече се коментира колко тона храна на година се изхвърлят и в България. Вече статистиката е ужасяваща.